Здравейте от мен, Александър Юруков. Вие гледате Кухнята на Алекс. Намираме се в китното родопско село Старцево, съхранило традициите и обичаите на Родопа планина. В едно от моите видеа ви попитах какво да бъде следващото ястие, което да приготвя за вас. Имаше много предложения, но едно от тях се откоряваше най-много, а именно родопския пататник. Днес ще идем на гости на една много специална дама, Вергиния Сантова, която ще ни въведе в тънкостите на приготвянето на истинския родопски пататник. Да тръгвам! Здравейте, намираме се в дома на Вергиния Сантова. Много ти благодаря за това, че ни прие в своя дом и прие поканата да се снимаш в нашето видео. Може ли да разкажеш и да обясним на нашите зрители какви продукти ни трябват и как да направим един автентичен родопски пататник? Един автентичен родопски пататник трябва тестото първо да се замеси с брашно, сол и вода и малко олио, за да може да се точи кората, да не се къса кората. И след това настъргваме картофите да са готови. Горе-долу за един пататник 1,5 кг картофи, до 2 кг картофи трябват за една голяма настъргани картофи. Няма значение дали са прясни, но настъргани. Да са в такава тавичка, горе-долу 1,5 кг ходят картофи. И сега почваме да направиме... Като подправки, какво слагаме вътре в картофи? Аз съм си изнамерила още от малка. Всички слагаха само картоф. Само картоф и лук. Но аз вече почна да си слагам малко оризче, плънчица. Малко оризче, лук, кромит настърган, джоджен, гьозум му викаме ние. Гьозум, да. Така, и черен пипер. Това е плънката, която ще я сложа после, като изседя картофите в една тава, изсеждам ги, слагам тази плънка, сипвам малко олио и слагам солчица и редиме на тавата. Добре. Сега почваме да точиме. Сега ще покажем как се разточва кората за пататник. Да, сега почваме да точиме. Мен ме учила една жена, която лека и пръст, тя почина. Бях в 5-ти клас, когато каза: взимай точилката и идвай при мене. Ти си около нуждите и ще можеш да точиш, защото моите вика дъщери не искат да се учат. И наистина съм се учила и съм участвала в много неща. Даже когато празника на селото, въпреки че съм на тия години, аз съм правила пататници, варила съм булгур, правила съм много неща. И сега на такъв кръг винаги сме точили. Кога за първи път започна да готвиш? Кога това желание се породи в теб? В 5-ти клас. Бях в 5-ти клас, ученичка. Кой ти е учил да готвиш? Учеше ме една моя комшийка, тя почина. Мушкова баба, тя ме учеше да готвя и моята майка. Да им е лека пръста и на двете, те ме учеха да готвя. От майка ми се пък научих да варя бългура, да правя пататниците си, да правя клинове, да правя бъклавите, да правя. Всичко това си го правя аз. И си е... как тропа това нещо. И това си е вече мои неща съм си внедрявала. Не съм гледала другите. Виждаме, че се опитваш максимално да запазиш родопските традиции в дома си, в кухнята си. Да. Облекла си с носия. Това ми е в сърцето и в душата. Тази носия старцевска ли си е традиционна? Типична старцевска носия. Не е вземена от никъде. Това са на майка ми неща. Ще продължиме по-нататък да изтискаме, да изцедиме. Картофите трябва да са хубаво изцедени, да няма вода в тях. Да. Изцеждат са картофите, да няма вода в тях. И картофа винаги се оставя във вода. Някои не го оставят във вода, а то съдържа много нечисти и картофа е тежък. За да може да измие нечистето вода. Да може да измие нечистето. И да се овари по-хубаво. Абсолютно, абсолютно. Това е философията на пататника. И в пататник не се слагат сирена, яйца,
такива неща не се слагат. Те са повече като за клина. Да, за клина можеш сиренца да сложиш, но това се внедри след време. Помня, като бяхме по-големички, то преди, аз помня, като малка нямаше сирена в магазините. Те после почнаха да карат сирената. Сирена, кашкавали, почнахме да си правиме и ние. Да обясним за нашите зрители, че разликата между пататника и клина е, че пататника се прави с картофи, а клина се прави с ориз. Да. И името пататник идва от диалектната форма в Родопите на картофи, патат, патато, оттам идва и пататник. Да, абсолютно. Много точно обяснение и много е точно това нещо, което го казахте. Точно така. Нашите хора се викат патато. Да. По-родопски казано си патато. Да. Ето. Кората вече е готова. Кората е готова. Колко е тънка. Аз си я меря е така. Ето. Кората ми е вече готова за тая тава. Добре. Сега вече вземам другата тава. Тая тавичка вземам. Слагам си я тука. В нея ще изтискаме картофите. Да, ние почвам да изтискам картофите. Ето. И точно си ми идва. Ако ми останат картофи, взимам друга тавичка после и си правя още един пататник. Да, не трябва да похабяваме картофите. Не, абсурд. Това са научили нашите майки, нашите баби и ние сме хванали тяхното. Има много неща да научиме. Българската кухня е страшно хубава, много вкусна. Аз съм работила навсякъде, но работих в Пловдив, внедрих моя пататник. Повярвайте ми, търсеха го още. Родопската кухня е чудесна. Друга е. Не само заради самия вкус, а и заради хората, които я приготвят, защото един родопчанин като готви, той влага не само продуктите, а и любовта и сърцето си в едно ястие. Абсолютно. В едно ястие не вложиш ли щипка любов, да знаеш, че няма да стане. Да. Щипка любов е, ето сега, от плънката си слагам, а другото ще го оставя пак за другата тавичка. Ето. Другото го оставям за другата тавичка. Взимам солта. И на око съм аз. Аз никога не меря и не тегля. Никога. Каквото и да правя, го правя на око. Слагаме и олио. Да, олио, да може да е мазен. Да е влажен. Да е влажен, да е блажен. Да. Влажно да е. Ето. Ей така го правиме. Навсякъде да иде планката. Навсякъде да се усети. И орището да се усети. И това лука да се усети. Гьозума да се усети. Всичко да се усети. Ето. Това е философията на това нещо. Също така да кажем и на нашите зрители, че пататника ще го печем на автентична печка на дърва. Не на газ, не на ток, на дърва, за да се получи истинския вкус на пататник. На дърва ще го направим. Когато избрахте да направим пататник, аз да направя пататник, реших да ви предложа най-доброто и най-автентичното, което може да се направи, а това е да готвим на това автентично място с една истинска родопчанка по този начин, по който са го правили нашите баби и дядовци. Слагаме олио. Омазняваме с тавичката. Омазняваме, да. И слагаме достатъчно, защото... да не залепва. Да, първо да не залепне и като това е тава от моето време, от детското време. Това е истинска тава. Това е истинска тава. Това е тавата, която няма страшно да остане яденето вътре.
Да. Тук да седи яденето 24 часа, няма да стане никакъв проблем. Но имаме една тънкост в това нещо. Слагаме леко брашанце. Да не може да сме сигурни, че няма да го залепне. Ето, това е най-сигурното нещо, което е. И сега слагаме, така го правиме. Така, почваме да го направим. Да покрие цялото дъно. Да покрие дъното, да не се дърпа. Ето така. И сега, където видим, че има малки дупчици, откъсваме от тука и ще сложим тука. Откъсваме пак и слагаме тука, защото е тънка кората и се къса някъде. Така, сега вземаме и почваме. Така ръсиме навсякъде, да го поръсиме с плънката. А самата плънка, тя докъде трябва да кажем? До ръба на тавата или малко по-ниско от нея? До ръба на тавата ще стане много дебело, а ние правим малко по-нисичка отдолу. Но това си е мярката за тая тава. Сега ще видите как ще остане. То ще ти покаже колко ще остане. Няма да е точно до ръба на тавата. За да не става много дебело, да. И по-хубаво да се овари. По-хубаво да се овари. Ето. Това е всичката плънка. Ето, не е до ръба. И даже се спадне малко, като се пече на печката, то се оваря картофа и ще спадне малко. Няма да стои. И се връщат вече коричките. Сега почваме да го завиваме. Завиваме го и слагам го на печката. През това време, докато да почне на печката да се пече и да зашуми тавичката, аз ще разточа втората коричка, която ще я сложим да покриеме пататника. С която ще го затворим горе. Да го затворим горе, да стане чудесно. Сега вземаме. Сега тая тава ще я сложим на печката. Печката, добре, както виждате, е от печка с дърва. Автентична печка. Ето тук дървата, тук гори. Сега ще отида да разточа още една коричка, да може да покрие тавичката. Добре. Да може да се овари картофа, да се овари ориза, да се оварят всичките неща. Съществуват различни видове пататници. На различните краища на България ги правят по различен начин. Има с сирене, има с гьозум, без гьозум, но това е автентичният родовски пататник. Така както са го правили преди години, на печка на дърва, с търгани картофи, с разточена кора, с гьозум, с лук и нищо друго. Това е истинския пататник. Преди не точно направи на маси, защото нямаше маси. На земята. На земята. Застиламе, както сега сме застелили този чарша, да, и слагаме кръга отдолу. И да не го точим. И да не го точиме. Но тъй като сме годините наброили вече, те са на 65 нагоре, и болешките си показват своето, и затова предприехме масичките. Иначе никога нашите родители, и даже сме се хранили на суфрите. На това сме яли. Да кажем, че суфрата е място, което на времето са се хранили. Тя е била на земята и са нямали маса, са хранили така наречената суфра. Да, хранихме се на суфра. Втората коричка разточиме и сега ще отидем да покриеме тавичката, за да може да я изпечеме вече. И ще сме вътре да я изпечеме на печката. Сега носиме вече втората кора. Да покриеме пататника, защото трябва. Ето. Коричката е направена. Взимаме фатила. Ето. Ето как шава. Мърда. И може да чуем как вече се запича самото. Абсолютно. Сега вече почваме да запичаме. Аз съм до него, защото печката гори и е малко опасно. Но за да провериме дали се са запекли краищата, то ще си покаже самата тава от шума. Да. Тия тави са най-ефикасните за клиновете. За клиновете, за пататниците, за зелниците,
Каквото и да правиш, тия тависи са от преди 60 години. И сега ще взема ножа и ще надигна коричките, но още има време да погледна отстрани дали са запекло. Само да погледнем огъня, да му сложим малко дравца, защото може да ни изложи, да не изпечеме. Аз винаги готвя на дърва. Аз не мога да готвя на котлони. Баба ми още отпреди ме казва, че най-вкусните ястия стават на печка на дърва. И на енев ден, колкото тави съм направила, просто нямам думи. Ето, сега с нощчето проверяваме. Ето как се запекал. Виж, поглиш. Поглиш как се запекал. Вече го обикаляме по краищата. И аз така го проверявам, да може да хвана всички крайченца. А тук иска още мъничко. И така, всички краищата. Краищата са най-важни, защото ето, по кората си личи, че средата вече се запекло в средата. По кората си личи. И по шума, когато тръскаш тавата. Тя се чува. Чува се един шум, един звук. Още мъничко му трябва. И най-интересното нещо е, когато го обръщам вече. Това так му ще да кажа, че най-интересната част е да обърнем пататника. Макар че моите приятели се чудеха как ще стане. Това е готово. Това вече... Ето. Това е вече готово. Сега го вземам и го слагам отвънка и с един кръг и го обръщам обратно. Това ще е много интересно. Приготвям си вече олиото до мене. Сега изнасям тия работи там, да не ми пречат, да мога спокойно да си работя. Ето тук. Сега започва най-интересната част, как ще обърнем самия пататник. Да, сега. Как ще обърнем самия пататник. За да съм сигурна, че няма да ми се залепи кората, сега ще взема малко брашенце и ще намажа дъската. Тая дъска, дето се обръща. И сега, ето, захлупвам го, хващам го с двете ръце и обръщам. Ето. Ето клина как е изпека. Тук слагам олио. Може да видите, вече олената страна е напълно изпечен, готов. Да. Ето. И го връщам обратно. Ето. Това е философията. Ето, това е философията на пататника. Чудесен. Можело още мъничко тук да го хванем на печката, да стане както тази страна, но и така не е сурово. Не. Гарантирам, че не е сурово. Сега ще го носим на печката, да се допече от другата страна. И след това почва веселата част. Да, след това най-хубавата част. Ето, сега го носиме вече, да го доизпечеме на печката. Печката гори с пълна пара. От тук го усещам как хубаво, приятно уха е. Да, усеща се вкуса. И сега вече най-много 5 минути, 10 минути най-много. Да се запече и отдолу и вече е готов за ядене. Може малко да изтине, 10-15 минути да поизтине, защото когато малко позаминее температурата, по-вкусен да се яде. Да. Когато огореш, няма да усетиш вкуса на пататника. Ето виж, почва вече. Самата печка е цялата. Аз по двете ви слагам тук. Едната тук малко по-встрани и другата тук и двете тави на един път ги пека. Винаги така правя. Приготвям си. Само да кажем, че Старцево е едно от селата, от малкото села останали в България, което съхранява българското и обичаите и традициите. На всеки празник те се събират и пресъздават родопските празници, традиции, обичаи, за да не забравяме, че сме българи и да носим българското себе си. Абсолютно. Трябва да го носиме. И искам да го предадем на децата. Да, това е най-важно. Но аз съм доволна от това, което съм направила и съм го предала на дъщеря си.
Не ме е страх и не се притеснявам, че утре, други ден, този дом ще остане да се срине. Няма да се срине. Дъщеря ми ще дойде. Както аз го готвя, ще го сготвя и тя. Не съм я изучила за това нещо. Да предадем всичкото на нашите деца, на нея съм го предала. За да има след нас. За нея съм го предала. Това е вече готово. Ястието е готово. Мога да ви поканя на веселата част. Разточваме си кора, която има брашно, вода, сол. Да. Разточваме си кората, настъргваме си картофите, държим ги задължително във вода, за да се измени шестето. Да. След това изтискваме картофите, добавяме подправките, лук, малко ориз, джоджен, гьозум, казано по-нашенски, и малко черен пипер. Да. Умесваме плънката, олио, затваряме кората и печем по най-добрия начин на печка на дърва. Да. Сега време да се насладим на ястието. Чуваме най-веселата част. Тук са моите приятелки. Близки хем кумшики, хем приятелки. И сега ще ме нагостиме с пататник. Това днеска съм произвеждала тук, съм правила чист, автентичен пататник, да го вкусите. Заповядайте и да ви е сладко. Благодаря. Жива и здрава, винаги така да ме посрещаш. Винаги ще го посрещам, само да съм жива и здрава. Айде! Събрали сме се на софра. На софра, точно на родовска автентична софра. Автентично облечени. И това са мои хора, и които много ми е приятно, когато има такова нещо, да се опита, да се яде, да се види. Това не само от един човек. Най-хубавата част от готвенето да го споделиш с любими хора. И най-малкият родовчанин, който много се радва, че съм му направила пататник. Какво е направила Леля баба? Пататник! Браво, браво на Леля. Сега ще го едем както се е ял на времето. Без чинии, всеки си взима от тавата директно, от софрата, от тепцията. Така. Да. Лело! Невероятен. Много вкусно. Браво на Леля. Надявам се видеото да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате за канала ми Кухнята на Алекс и да ме последвате в социалните мрежи и да очаквате новите видеа съвсем скоро. До нови срещи!